Моят човек от Горна Оряховица, суркат се двамата с този от Лясковец. Какво говориш ми за 316? 2,5 как е с конете 220? Бърнаут, за тебе съм спрял, брато, гледаш ме, питам те. Какво? Тъмно синя кожа, Angel Eyes пред капака. Искаш ли да видиш двигателя на шестака с качак? Уроци по преплъзване, искаш ли да видиш? Накъде? Наляво, надясно, надолу, нагоре. Не знам дали да говоря, че си много отворен, а съм спокоен, ти недоволен. А знаеш ли дрифт какво е?